Здравейте и с прогнозата за времето. Днес ни очаква слънчев, приятен, топъл пролетен ден. Слънцето вече почти навсякъде се показва, но постепенно от запад на изток и облачността ще се увеличава, но валежи днес не се очакват. Температурите ще са високи между 18 и 23 градуса. В район на столицата днес ще бъде около 15-16 градуса. В Пловдив днес се очаква да бъде 18, Велико Търново 16, Силистра 15, край морето ще е най-хладно 14-15 градуса. Там ще се усеща слабия до умерен и южен вятър. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. В планините ще е предимно слънчево, но постепенно и там ще настъпи заоблачаване. Валежи не се очакват. В ниските части ще духа слабият западен вятър. Има опасност от лавини. В Европа. На западните и северни части от континента времето ще е предимно облачно с валежи. Значителни количества ще има днес във Франция, където температурата в Париж ще достигне около 13 градуса. По-слаби превалявания ще има в централните части от континента. Сняг ще вали на север, а в южните части на Пиренеите ще е предимно слънчево. В Мадрид днес се очаква температурата да достигне около 17 градуса. Много слънчеви часове ще има и в Южна Италия. За Рим температурата се предвижда да достигне около 18 градуса. Слънчево ще бъде времето и при нас на Балканите. В утрешния ден денят започва със слънце, но постепенно настъпва заоблачаване. Валежи ще има главно в северните части от страната, както и в планините. Температурите ще са високи 20-21 градуса. В неделя облачността ще обхване по-голяма част от страната и валежите вече ще са на повече места. Вятърът ще е от запад и температурите бавно ще се понижават. Новата седмица в понеделник започва с предимно облачно време и повече валежи. Виждате, през деня се очаква да бъде около 13-14 градуса. Това е прогнозата за днес. Продължаваме с спортните новини.